Добро утро, приятели! Днеска имам тук тесто, което правих питка или погача и бях разделила тестото на две, за да може да ми стигне за тавичката да направя погачата. И това тесто остана. Сега аз това тесто днес ще направя нещо с него. Нещо, което ще хапнем за разнообразие на храната, като вид закуски или може за вечеря, за обед, с кисело млеко, да си хапнем. Ето, изкарала съм го от хладилника. Сега малко ще го позамеся пак. Така. Не иска кой знае колко. То си е готово тестото. Рецептата долу на това видео за питката, празничната питка, има какво тесто правя, с какви продукти го правя това тесто. Така че някой, ако иска, може да погледне какви продукти съм слагала в тестото. Но както казах, аз го направих по рецептата, както е написано. То ми дойде двойно на мене за формичката, която имах формата. Затова го разделих на две части. Така. Готово. Сега това тесто, ето така. Тук имам сиренци, имам и кашкавал и сусан. Сега ще ги дръпна настрани, за да мога спокойно да си пораздължа малко тестото. Ето така. И сега по-насам да може да виждате. И сега какво ще направя? И сега това тесто ще го разрежа на най-голямо парче. Най-голямо. Най-голямата топка. Средна топка. Средната. И най-малката. Така, на 3 топки го разрязах. Сега ще наръся брашно. Тези ще ги преместим по-насам. Така. Тази ще я сложим тук. Така. Сега ето какво ще направя, приятели. Най-голямата ще я разточим, но няма да я правим тънка кора. И тестото не е за кори. Тестото е за баници, за тутманици и такива. Както казах. Така. Показвам ви
подробно да видите какво ще направя. Сега виждате, че не е тънко. Така. Сега ще разтопя олио. Ще разтопя масло. Сега, приятели, сложих я тук на хартия, за да ми е по-лесно. И започвам да я мажа обилно с масло. Ето. Така. Намазахме я хубаво с масло. И дърпам я настрани. Започвам втората средна по големина кора. Дърпам тази. Леко я захващам и я дърпам настрани. Така. Ще сложа тъжничко деление. И започвам с средната топка. Тук е най-малката. Почвам с средната. Пак по същия начин я разточвам както първата. Само че тази ще стане малко по-малка. И така аз продължавам да я разточвам. И така средната кора е готова, но аз първо ще я сложа върху другата и тогава ще я намажа с масло, защото ми става по-лесно така. След малко ще ви покажа. Така. Приятели, последната ще я разточа на нея и ще ви покажа какво става. Това е третата, последната, най-малката кора. Тоест, то не е кора, малко по-дебело, защото ще стане на една хубава питка или закуска. Едни хубави закуски ще направим с кашкавал и с сирене. Казах ви с какво ще направим. Сега и тази ще взема. Ето виждате колко дебеличко. Не е тънко. Слагам нея тук отгоре. Сега не можете да ме видите, след малко ще ме видите, като преместа хартията. И така. Местя хартията, приятели. Ето тук. Трите кори. Виждате ги как съм ги наслала. Сега тук, че малко има така, то ни пречи, защото ние ще го режем. Така. И тази горната ще я намажа с масло. Така. Метко, можеш да седнеш столчето, го вземи. Вече не ми трябва. Вземи си го. Мъжа ми горкия няма къде да се намести от мен. Чакаш за закуската ли? Чакам за закуската.
По-важно. Че стоя прав, то не е. Нали? Чакай. Сега ще вземем, приятели, един нож и ще вземем и тук е за център. Ще сложа, искам една дълго, по-тясничка формичка, като например е това тук. Ще го центроваме така. Ето така. И сега с ножа ще разрежем листите така. Насам. Обръщам тази страна. Митко вече точилката може там да я сложи, че тази точилка е красива. После тук режем. Няма да видим центъра, да, защото малко се похлъзна. Така. Режем и от тази страна. Така. Режем тук центъра и режем и от тази страна центъра. Значи рязах го на кръст. И сега по-нататък ще... И сега всяка част още наведнъж я делим. Така, не. Благодаря. Така, разделихме тази на две. Тази ще разделим също на две. Ето. Така. Продължаваме и тази на две. Показвам ви, приятели, подробно. Не мога да съкращавам това, защото то е най-важната част. И това парче също на две, този триъгълник, ще го разрежем и него на две. Сега махаме този център. Слагаме тук. Сега, приятели, ще си вземем. Тук малко ще трябва да се изместя моите красотички. Така. Сега ще си вземем сиренето и кашкавала. Така. В тази малката част ще си сложим малко кашкавалче. Ето така, малкичко. И започваме да го навиваме, навиваме, докато стигнем ето тук, до центъра. Ето. Така. Вижда ли се добре? Така. Тук вече малко лекочко, така ще го подвием. После продължаваме следващото малко. Всичките малките така ще ги навием. Следващото малко това ще му сложим сиренци. Ще направим малко разнообразие, приятели. Сиренци слагам. Ето, виждате тук. Сиренци. И започваме и него да навиваме. И така го подвиваме. Като това. Ето, така. Извъртам хартията. Тук сега пак малката част ще сложим кашкавалче. Така. Навивам и подвивам навътре. Виждате как става? Следващата малка част ще сложим сиренци.
Ето. Кой каквото иска може да си нараси. Може само сирене, може само кашкавал, може и нищо да не слага. Това е по избор. Аз показвам каква закуска сега ще направим. Така. Тук ще сложим кашкавалче. Ето. Вижда ли се добре? Вижда се. Аз поне виждам. Така, подгъваме го. Сега. Тук, приятели, ще сложим сиренци. По-маничко. Така. Сиренци. Така, приятели. Последното ще сложим кашкавалче. Малко кашкавалче. Митко, огладня ли вече? Чакаш с нетърпение, нали? Готов съм сурова да почна. Ето, приятели, вижте каква формичка се получи. Виждате? Колко е красиво. Гледайте. Сега, тук ще нареда само кашкавалче. Почвам. Втория ред. Ето. Ще редим кашкавалче. Втория ред. Хоп, хоп, хоп. Подвиваме го така. Втория ред само кашкавал. Тук това май нещо останало едно. Да, малко, но ние ще го сложим тук. И тук втория ред е тук. Едно останало, малко грешка, но нищо. Това сега ще го захлюпим. Кашкавалче. Навиваме. И го подгъваме така. Вижте, приятели, колко красивичко става. Пак втори ред кашкавалче. Ще наредим. Така. Кафенцето готово ли, митинце? Кафенцето готово ли? Готово и чака. И чака за... Да. Мен не ми пречи, че ще е студено кафето. Така. Продължаваме. То се втория ред с кашкавалче. Ето, приятели. Оле, много красивичко става. Така. Аз продължавам да довърша втория ред и после ще минем на последния. Така. Втория ред привърших. Сега започваме последния ред с най-голямата кора. В нея ще слагаме по малко сиренци ще слагам, за да не стане пък много набито. Е така, пак го подгъваме. Тук пак се продължавам. Слагам си пак мъничко сиренци. Много малко. Не искам да стане пък е нещо извън пътя. Да е много. Така. Тук малко ще го сложим отдолу. Нали? Да не излиза навънка. Защото това е последния ред. Тук сега на това третото пак. Мъничко. Ей така. Навиваме. И тук пак този ред крайното ще го сложа отдолу. А тук ще се застъпи пък от този триъгълник. Така. Пак мъничко сиренци. Така. Ето. Мъничко, приятели. Накрая слагам. Каза, кой каквото иска може да се сложи. Пак така навивам. Този ред, това ще го сложим така отдолу. Виждате? Всяко крайче това отдолу.
А това то само ще си остане отдолу. Ето, хоп. И слагам пак сиренце. Западна малко сиренце. Ето така. И него ще го завием по същия начин. Ето сега. Този край ще отиде отдолу. А това се остава тук. В този триъгълник ще го затисна. Надявам се, че ме виждате добре. Този край ще го затисне този триъгълник. Така, слагам тук пак сиренци. Започвам пак да навивам. Пак слагам крайчето отдолу. Този ще го затисни. Гледайте, приятели, каква красотичка става. Моя мъж чака с нетърпение. А ние ще оставим сега малко да се понадигне. И пак това, ето така, започваме пак да го увиваме. Този край се остава, този го подгъваме тук, както този. Ето, така. И това остана последно. Още малко ще сложим сиренцето. Така. Ето. И ще го навием. Така. Това ще го сложим отдолу. Това също отдолу, защото то е последното. И трябва да го затиснем. Сега, приятели, и тук имам една малка тавичка 27 см. Нарочно я намазах отдолу с масълце, защото е по-тъничка и имам страх да не вземе да изгори не искам да почернее в фурната. Сега премествам, както е с хартията, вътре в тази тавичка. Така. Малко не сам. Гледам да е по средата на тавичката, но както е. Сега това нещо ще го изрежа, приятели, тази хартия. Изрязах хартията така по края. Сега ще я намажа отгоре с жълтък и малко олио. Сложих 2-3 капки олио в жълтък. Мажа тази закуска за днеска. И фурната ми вече е включена, но пак ще я оставя малко, около 15 минути, да се отпочини, така да се каже. Така хубаво ще я намажем с жълтъка. Ето. И сега нека и тя да се отпочине малко от мене. Така. Ще оставим. Ще я повия с нещо отгоре сега. И 15 минути ще стои така. Приятели, забравих сусама. Ще ръсим малко сусама отгоре за красотичка. Е така. Вижте. Гледайте какво красиво стана. Вижте. Супер. Ето, приятели, вижте. Колко е красиво. И сега вече ще го чакаме 15 минути. И 15 минути минаха, приятели. Вече е готова, където казваме ние в тасала. Отпочина се. Виждате как се понадула вече. И сега ще отиде в фурната. И така, нашата питка, закуска е готова. Сега отгоре ще я намажа с масълце. Така да добие един блясък. Надявам се е вкус.
И вкус, и блясък. Всичко ще добие. Ето, приятели. Ето. Сега ще я задушим. Отгоре с хартийката. Ще сложим тази хартия. И така. И после ще я дегустираме. И не само дегустираме, ами ще си и хапнем. Така, приятели. Ще изчакаме. Приятели, сега да видим какво става с баницата. Така. Вижте колко е мекичка. Вижте, приятели. Една хубава баничка. Опекана отдолу. Вижте колко е мека. Митко, искаш ли да вкусиш? Вижте колко е мека. Защо? Нали дегустираме? Да. Как? Иначе. Кашкавалчето, приятели, вижте как се е разтегнало на коричките. Да. Много е хубаво, приятели. Вкусничка. Сиренци, кашкавалче умешано. Сега е за закуска, за обед. Мога ли да си взема от нея? Можеш. Сега ще се я хапнем. С кисело млеко. С какво ще я хапнеш? С кисело млеко ли? Много е хубаво. Чисто да мога да се наслаждам на баничка, не на кисело млеко. Да, приятели. Ние почти тук ще вземем да я изядем на камерата. Това е хубава баничка. Приятели, това беше за днес. Благодаря много на всички, които сте се абонирали и които ще се абонирате за канала ми. Мога да ви пожелая един хубав ден и много целувки от мене. Чао, чао и пак ще се видим!